В днешният епизод ви предстои да гледате Кавардаш, след което ще трябва да бягам от полицията, тъй като ще обера банка. А накрая ще играем сумо на купчето на Рубик. Как ще се справим, предстои да видите. Вие ако желаете още епизоди на GTA 5 мини-игри, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават 2 дни до края на лимитираният мърч, така че ако някой от вас все още желая да се възползва, линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Стига си спал, бе. Всеки ден спиш, бе. Ама това не е, защото ми се спи, просто това си е нещо. Оле, като... сега сме с рандъм кола, човек. О, получих най-добрата кола, Васе. Айде да ти е тъп. Ами то аз май съм Стореро Хо. Не, това е... Игнус. А, добре, ясно. Еми ще се пазя, какво да направя? Зелено, зелено, зелено. Аз ще се паза също в началото. Убих един. Леле, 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 там какво стана? Да, да, да. Здравей, пипирудец. Охо, чакай, дай да се тествам срещу циклон. Топа, третия влиза. Аз ще гледам да шибам някой, който е сам. Като е това тука. Той пазе, че избяга. Това ще го убия. Добре. Първа смърт. Убих един. Господин Джеф. Тук не исках да рискувам да умра. Здрасти, Васе. О! Абе, ти. Обърнах те, не бой се. Как си знаех, че ще е рол... Мале, умрях. А! О! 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 Не мога да повярвам! Какво взе? Ускорението, това са ускорението. Е, да. Мале, ако знаеш как оцелях, ако си ме пипнал, ще ти шибам. Аз не те гоня, теб въобще. Добре. Ей, тука въгъла идвам. Никой не умря. Добре, обаче почвам да ви трепя. Да, то... Всички избягаха. Дай да му направим на тоя кашкавал. Не. Оф, той е по таван, той е по таван, той замина, той замина. Това съм аз! Виждам те. Ей, Пикачу! Няма да те изтребя още, в следващата рампа вече падаш. Ако си до мен. А има и капяло, гледай сега колко хора ще объркат. Ай... Почти съм сигурен, че ще бъде капяло, добре, не е. Лилев. Айде умре тебе! Никой не посмя да се опита да бутне другия. Еми, нормално! Ай, куса блъсна. Добре. Любимото ми. Да, кой умря? Отидахме на зеленото, на едно зелено отидахме до един. Защо бах ти жалката победа? А, вот, така, той е жив. Да. Искаш ли сега да видиш как ще спечеля? Готов ли си? Майната ти, аз искам такова да имам. Любимия ми бонус, брат, смяна. Айде! Влизам и мачкам. Не, как мога да получиш такова хубаво нещо ти, бе? Нямаш как да загубиш. Ей ми да. Ей, другия я взе. Какво ме тараше този, ей? Аз обаче да не забравям, ох, че съм с стокова кола, не съм чак толкова. Да, той аз съм с стокова. Ле-ле. Айде, оставям ти място. Как пък се намерихме и двамата? Не знам, ето този искам кремавия да го нацека, да го нацъкам. Нацъкай го, нацъкай го. Какво ми правят? Шибат ли те? Много ме шибат, обръщат ме. Оле, тука сега ще боли, чакай. Не, това ми прави циклон! Ох, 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 ох. Това беше на косъм. Човек, оцелях буквално на милиметри. Аз съм този, който трябва да направя. Ай, умри, бе! Умри! Стана ми абсолютно същото, само дето наобратно минах над него вместо под него. Вау! Вау! Ох, човек, много ме боли китката. А, не знам какво стана. Искаш да ти разтря китката ли? Разтри ми друго! Не, не мерси. Като не искаш китката. Любезно ще ти откажа. Това е нелюбезно. Не ми кай, гледай какво направи, ме блъсна. Смелото един от... Геймър Митко седи и пише, никога не пиши в такива модове. Умрях. Оп. Умрях в началото, защото е тъмно. И защото стигнах да блъсна Геймър Митко след тебе. Виж, те сините се и спосамоубиха. Трима сини. Супер. А това гори!
Синьо? Василе, разруши ми мечтата, ти си виновен заради геймър. Оп, убих го! Айде, 12 на 5! Бутай. 12 на 5, брат! Това е най-скучният мод. Буквално нищо не мога да направиш от толкова много хора. Чакай, аз ще застана тука на сейф. Курума, бе. Курума, как ще бъде? Двама от нашите умряха, добре! Слушай ме много внимателно, отиди просто и таргетни... Има едно Италия от другата страна. Пани Италието безплатно. Чакай, аз искам... Да дам шанс на нашите да убият. Да умреш, браво, Василе, браво. Няма бе, тос пък! Спокойно! Тайно се надявах да умреш. Аха! И въпреки това убих един човек. Аз съм на жълто. А! Браво, уби Димитри. Не съм го пипнал! Не, изписа в чата. Не съм го пипнал, нещо в рампата се заби. А, той е пич е по-нисък от мен. Не, Италито изглежда ниско, но не е въобще ниско. Ай, умря обаче. Ай, наша! Твоите си изтребиха тук. Брат, еми нашия ме изшива много тежко отзад, но спечелихме. Тук цакате е в началото да се запазиш. Те са отборниците се изпосамоубият сами. И после просто отиваш да ги довършиш. Да. Затова е, за първия рун ще съм във. Брат, гей, какво стана тука, бе? Пет човека ми скочиха. Аз се махам. Синичко. Да. Този няма да им се пречкам. Оп, че ще го бият сами, чудесно, браво. Тук бяха много, не успях да направя нищо, ама... Другия път. Гледай какви хармонични звуци. Боянски ще те спася. Жълтичко. Тук няма нито един син. А, Мартото. Марто. Оп, леле, what? What? Остана тук що? Ти ли убря? Това аз го направих. Без, не знам също, той ли го направи, аз си го направих. Бутнах, нямам Марто, представа. Да, видях. О, добре! Силите са вече по-равни. Това ми харесва. И накрая, ей, наша взе буста, исках аз да го взема. Не знам нашите как умряха, но нищо. Мартинка, ти бъгна с отборника ми. А монстър е при мене са двама сини, ще ми трябва помощ май. Владко, няма, аз съм въгъла, не мога. Виждам те. Идвам да ти помогна сега. Ох бе, нашия бе! Брат, твоя е право! Тя ма направи друго. Опа, и аз го направя същото, пак беше. Вие ще ме съсипете! Яло? Добре, убих Италито. Браво. Аз не мога да ги видя, много е тъмно наистина. Някакво такова като мъгливо. А следващия рунч има буст. Да се насилим към някоя от техните рампи сега. Те са двама на пет, не, GG е. Тука няма никой. Ей, никой не отиде за митко. Ей, сега ще раде буст обаче, най-вероятно ще е слапър. Трябва да го взем. Не, спид буст е, спид буст е. Аз ще жертвам, аз ще бусна в него, ако е слапър. А, тая рампа няма виждам какъв цвят е. Пърпал. Пича беше получил слапър, да. Изписа спид буст! А, чакай малко, аз значи бях на... Аз бях на грешното лилаво, има две лилави. Бях на грешния нюанс. Това е синьо или лаво. Не бе човек, виж има две лилави. Не бе наша! Брато, какво направи бе? Бутни го сега на тия момента. Еф. Няма. Виж сега, че има две лилави, тъмно лилаво и светло лилаво. Аз бях Розово или лаво е това. Оф, мамка му човек. О, прескочих го. Ти си с циклон, те са с много лоши колема. Няма! Много тъпо, много тъпо. Буквално пича, който беше с мен се самоуби, защото не видя цвета и ме удари и ме засече. Не ми. О, 711. Аз гледам да живея просто. А! Леле, за малко да го изкарат. Премета през стената. Добре, защо нашия ме удари сега, ако не е тайна? Аз го убих тоя. Аз съм върху двамата. Питах се Иванчо да уби, обаче не успях. Не, нашия ме измъкна. Пак започват с по-малко хора. Не исках. Жълто, тук има доста жълти рампи. Заставам спокойно, няма никой около мен. Леле, оцелях този самоубий, леле, колко ми върза. 10 на 6. Отново доминираме. Предния рунд не трябваше да си го даваме, ама... Случва се. Има един син зад мене, който... Е, умрях. Отказа се. Ужас.
Уби двама обаче, уби двама. Едно бяло бажа въгъл. Първо гледаш световете, след това гледаш хората. Не, аз вече бях застанал така, че да не мога да стигна до бялото, беше толкова далеч. Жълто? Там нашия може да му скочи. Ще го направи ли? Не успя на време. Двама, е, това шо трябва да е лесна победа. Аз гледам да си подсигуря живота пък, ако някой ми изпадне. Защото гледай какво правят нашите. Един друг се шибат. Назаобиколете го като хиени. Розово. Аз ще го довърша. А, аз бъгнах стената, брат. Леле, нашия ще ме убие. Не му давайте. Взе буст, спид буст е. Ало. Трябва по един да ходи. И може. Тошето излетя към смъртта. Джиджи. Добре. Ще бягам ли от куките? О, да. Обирам банка. Let's go. А защо не съм аз дори хеликоптера? Защото не си си го настрел явно. Айде, пичове. Няма ли как да махна тази? Започваме големият обир. Ще започнеш. Сега ще взема 20 милиона, гледай. Ще вземеш ти 20 лева, не има 20 милиона. Така, презареждам и... О! А, Майкъл ли е? Не, не. То тук дори има клиенти, брат. Защо? Защото ау! Идваш по средата на деня да обираш банка, остави да няма клиенти. Ако убия Боб, ей, сега ще го пръсна. Играй кючек Боб. Добре, време е да грабим пари. Ей, айде ги. Така да е, не е пари, само флашка. 20 стотинки по-скоро. Айде да те видим дали няма да те пречукат тия шитари. Нямаме, брат. Аз да не съм новобранец. И горе-долу. Оп. Оп, да пинем по едно кафе. Защо да се претъркаляме? Чивай в колата, бе. Има един бък по принципе тоя. Така, айде! Това бък дето пита да направиш тук, що нищо не направи с него, нали знаеш? Еми не стана като хората. Давай, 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 Сашко! И почвам да бегам, бате! Е, майната ти, баш разгъскам тебе съм. А, супер. Айде да ви видим! Един почва да троли всички полицаи. Лека по лека ви те настигам. Добре, аз пътувам към Сен-Тропе. Да, това пред мен се завъртя. Честито. Леле, какви филон ги правя. Леко бе, пич! Най трябва да го хванем. Не ме бутай. О, настигат ме, настигат ме. Настигаме се, да. Хората пред мен много ме притесняват. Само Джеф е зад мен. Абе, пич, не ме... Изпреварвай по този начин. Леле. Ето го Джеф. Пепа ти е целта, като минаваш по този начин. Ами, защото просто се блъскате. Не е вярно. Така просто получаваме буст. Добре, бусвайте си. Бусвайте си колкото искате. Дали бе? Еми, не е готов. Буквално просто караме за тебе. Направо ли ще караш през цялото време вас и няма нищо интересно? Ау, наистина има слипстрим. Е, има слипстрим, аз нали вече взех от моите. Така. Не знам колко аз време беше бягането. Ох, тука изгръда да сега. Няма да ми пречи. Удариха ли не, се, да? Не, се блъскат. Удариха се. Животни. Добре, аз съм втория, дете гони. Това е лошо, че ти си вторият. О! Аз взех speed boost! Лошо. Дай, взимам си стрип от моя. Взимам. Дай, момче, пускай да го чукна то шашевия. Давай го да го чукнем то шашевия! Дай, не! Завъртя се! Не, кой не чукна? Не, за тебе съм. Ей, какво само за да не мога аз да завия хубаво? Да. Ще взема бутлив сега заради тебе. А, не! Speed boost,
Не. Трябва да дойде вече времето за летището! Няма да ми направи пик маневра, за какво си толкова прост, бе? Той те обича. Не, той нарочно ме притисна в стената! Брат, за какво го правите? Е, да, бе, човек да не мога да те хване по този начин, никога. Айде, де! Какво стана? Кой е това? Вдигнах си левела на парагона. Как така вдигаш левела на парагона? Докато, леле, докато карам! Пуца, давай, давай, давай! Шибай го! Аааа! Шибай го! Абе, брат, вие не сте близо дори. Ами да, моите не правят нищо, аз съм буквално само аз. Само аз карам за тебе, осъзнаваш ли го това? Супер! Аз ще направя... А моите няколко, просто няколко пъти ме настигнаха и дойдоха и ми попречиха. Супер, супер. Едно също нещо правиш нон-стоп. Да, защото... А! Готово, вече мога да бягам. Давай хеликоптер, двамата с тебе ще се справим. Ще го хванем тоя престъпник. Но. Вирджия, гаден. Ей! Браво, хеликоптер е, браво. Ама то ме пука, бе! Ще те хвана, ще те завъртя, той да не мога да те нацели с една хубава ракетка. Аре, де, що не ме удари? А те, ти не си сериозен. Ай! Добре, измъкнах ти се. Еми, не ме, аз съм сам тя, моето нищо не правя. Аха, ох! Тере, пуцай го, пуцай го. Ох! Това сложи пукане на гуми, обаче не го оцели. Леле, разминавам се, като по филмите! Пускай слипстрим, пускай слипстрим да го завъртя преди това да дойде. Не, бич, какво по дяволите беше това? Просто му блокирайте всичко. Няма да миеш вас, няма да се станете нещо. Мома, мисля от газа ми, бе. О, не. Той бой, бей! Българите мен ме бутат! Бе, ви манимири сте, бе! Чакай! Джиджи! Спид буста! Джиджи, ми правят на мен барикада, да не мина аз. Олеле! Чекат съм върху теб! Не, завъртя ме! Обърнах се. Айде! Моите мен ме бият. Не успях да взема буста. На българите, браво, бе! А тук какво са сложили? Трябва да се качиш върху самолета, ама нали знаеш, че мога да се провали и качване. Да, знам, но тук не мога да ме пипате. Аз вече съм точно зад него. Айде! Лека! Не ти ли бъгна, не ти бъгна. Да, можете ме бутаха. Еми, какво да направи, чуя? Отиваме на Сент-Тропе, както ви казах. Монстъре, ще ти пратя снимки оттам, не се притеснявай. Поне това да имам. Не трябва ли да съм от твоя? Защо ме пусна от друг? Е, от кой много си бе? Странно. Май си от моя? Е, от зелените. Лошо. Ама аз се отпуснах, защото чаках респаун. Така че... Аз между другото, това ми беше най-близкия респаун някога. То, на втора секунда се метнах и щях да умръзам малко. Аз така но един път се самоубих. Ще го видим револтера. Ето го първия револтер. Револтера не е много добро по принцип, аз не го харесвам. Мале. А, парагон има! Дай парагон има. И той е добър. Абе не знам! Да, парагона ме унищожи. Спорно е! Размазаме! Не, за нищо не става за сравнение с парагон. Окей, никога няма взема от това, ще ти направиш. Така, то зависи как играеш. Ако играеш агресивно... Пич, аз се опитвах да бягам, той просто почна да ходи. Оп, е, гледай сега. Ударих револтера, дали ще умре? Чакам оп, се оп, да оп, удариш оп, оп, парагона. Умря! Убих револтер. Да, убих парагона, моля. Еми, чакай. Е, ама той е твой отбор! А, и е супер. Само един. Идеално! Да, каква да, прекрасна да, новина! Ниво 3, въртим се. Той ме хвана се едно не съществува. Ще го спечелим ли? Оп.
тия сините какви глупости са взели по дяволите. Те имат най-лошия подбор на... Да, видях. Нямате една добра кола. Айде бе, до кога ще се въртим? То никой не умря. Кои са най-малко? Червените, значи тях няма да ги пипам. Трябва да усъкатим някой друг отбор. О, не. Е, той трябва да го изкарам. Дали умря? От червените има един флаж, че ти отиди го бутни да видиш как, защо е толкова зле. Аз си мисля, оп, че ще 20 пъти по-хубо нещо. Не успях да го убия човека, със всичка сила го изшибах. О, не двама. И добре, че го завъртяха, можеше да те убия. Леле! Добре, че се спрях тука. Изкарах няма късмет. Няма как да загубиш с парагон и неон. Е, има! Като ми влязат трима... Парагона просто се избира. О! Ти че ще падне! Кой? Леле, как му върза! Кой? Твоя, с парагона. А, падна парагона. Ти ей! Затова ти говоря. Пича, рампата го изгаври. Не друг. А, ей, сай мене май. Успях. Стабилен. Флаж GT-то нищо не мога ти направи. Опа! Майка не го прати. Леле, ей, сега мене ме пратиха обаче май. Пича, мога да оцелее, зрение мога да оцелее. Не, нямаше спирачен път. Оп! Добре, аз оцелях. Бати, как умря това. Оп. Е, това те прецака малко нищо. Да. Оле, много сини бе! Изведнъж старахме ние двама. Спокойно, сините пак ти казвам, никой не ги таргетва, защото са с толкова лоши коли, че нищо не ви прави. Дай накрая ще взема да спечелят. Няма как да спечелят едно в едно. Елгейтър ли ще спечели? Извинявай. Мали! Стой нас! Включи му самолетния режим. Оп! Браво! И те елгейтър идва за тебе. Дали бе? Той умря ли бе? Добре. Готово, изравних силите. Две бързи убийства и... Между другото, джугуляра е окей. Да. Джугия е траш. Оп. Нашия къде е? Хали, аз остарах сам! Оу, не. Е, това е лошо. Но пак си по-добре от джугуляра. Тама съм едно в едно в две. Еми, да ти кажа, джугуляр и тейлгейтър заедно правят една. Така че... Абе, единият да се жертва и за двамата случайно и сме аут. Удари Телгейтъра просто. Аааа! Ако се беше бейтнал да се самоубие, щеше да е толкова жалко. О, не, две в едно съм. Е, искаш да кажеш едно. Е, не брат. А, вау, ако умреш по този начин, това ще е най-тъпото нещо, което... Самоуби се! Аааа! Не, можеш да спреш. Няма, не мога! Аз ти казах! Тук терената уби. Просто ако не беше на тая страна! Ама се справих чудесно! Имам 5 убийства! 5 убийства имам най-много! И така! До тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още GTA 5 мини игри, счупете лайк бутона, абонирайте се за канала и напишете коментар какво да играем следващия път. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!